Кажете сега къде се намираме. Намираме се в Сърбия, Зографа щеше ти загуби личната карта. Сега ви светите, защото искате да се блъсне и да спреме с пътуване най-накрая. Всъщност и аз загубих. Да спрат моите мъки. Снимай хората, които са в колата, защото не мога. В момента караме с малко над 390 км. Момент. Тъпа не става. Сме с 320. С 320 в момента, да. Увеличител е до 360. Това е защото картата бъдна борт по не мога да ги... Хубаве, не мислим километража, 90 караме. Не е толкова драстично. Наистина не е. Ти без лична карта. 90 мили в час. Ето ме мене. Това беше излишно. Това беше с идеята хората леко да повърнат. Але за сега толкова. Часът е колко? Аз се отзера. 6:18. Шом, защо се забавя? Намираме се в Сърбия. Вие какво ядете? Извинявайте, вие обяснете ми какво ядете. Храни животните. Кажете какво ядете. Сандвич? Слойна. Как е на сръбски сандвич? Па сандвич си е пак. Леко побутнаха. Леко ме побутнаха, приятелски. Някакво българско момче тук ми е стъклата. Шомката ме още на тази бензиностанция ще го останаме. Много ти мръсен джана, бе, брате. Ще го изчистим. Слезни на вещи. Някоя бензиностанция. Пазва. Айде, Диди! Да ти сни! Шумка стига снима как кара с 120. Няма да натиска. Специално. Ще това позората? Не, благодаря. За кранчета. Кажи къде сме. Айде кажи къде сме. Откъде да знам? В Сърбия. Ще сме в Сърбия. Сипвам бензин. Къде? Ама на коя бензиностанция? OMV. Коя? Най-добрата за теб. Коя? Кажи Зографене, кажи нещо тъпо. 5 лева, бат! 5 лева! Здравейте, намираме се в град Бърно на една бензиностанция. Ето го Владето, който снима нашия фоторепортер, изключително талантлив. Но това, което искам да ви покажа, което е интересно, са блокчетата, които са много и разнообразни и доста различни на цвят. Ето, всякакви шарени. Но, крайна сметка, това си е един квартал младост. Както и да го мислим и да го гледаме. Тип ужасен. И това са някакви нови блокчета, които са ново строителство. Това за архитектурните любители.
вече предаваме директно от улицата на Прага, Златна Прага. Тези четиримата ги познавате. И кажете нещо. Да, това върху не знам. Не го очакваше, нали? Не, това не го очаква. Това го очакваше напълно. Да, не го очаква. Ми нещо ще ни споделите ли хотела, между другото хотела? Това е чуден. Хотела какъв Прага сме? Влизаш и от стаите капа медет. Ето, ние отиваме сега да ядеме в някакъв ресторант, който не е много ясно какъв е, но бил невероятен, затова ще отиваме да ядеме там. А ето на какво се натъкнахме преди малко, а именно млекобат. Да, тъмничко е доста.